Здравейте! Днес ще плетем тази плетка от хоризонтални и много релефни пътечки. Много й отива белият цвят и има много приложения. Вниманието ни ще е върху 2 бримки и 2 реда. Започваме от лицевата страна. На мострата имаме 4 брой бримки плюс 2 крайни, плюс една, която ще ни послужи в плетката, остава на края на първия ред. Започваме. Сваляме крайната бримка и бримките ги изплитаме 2 по 2, лицево за задната стена, наметка, отново лицево за задната стена. Сваляме. Лицево за задната стена 2, наметка, отново лицево за задната стена. Лицево, наметка, лицево. Лицево, наметка, лицево. Така плетем до края на реда. Така изглежда изплетеният първи ред. В края имаме една бримка допълнителна, изплетена лицево, която ще ни послужи във втория ред. Вторият ред е от опаковата страна. И тук плетем последния начин. Сваляме крайната бримка, следващите 2 и тази наметка обработваме последния начин. Плетем лицево за предната стена, лицево за предната стена. 2 бримки връщаме на лявата кука. Това е наметката от предния ред. Намятаме върху тях, след което ги връщаме на дясната. Лицева, лицева. Сваляме ги на лявата кука. Премятаме една бримка върху тях. Лицева, лицева. Сваляме ги, намятаме, връщаме. Лицева, лицева. Връщаме ги на лявата кука. Намятаме отгоре. Лицева, лицева. Връщаме ги на лявата кука, намятаме отгоре и продължаваме така до края на реда. Резултат от тези 2 реда е тази красива пътечка. Следват лицеви редове, които в мострата са 2. Тях няма да коментираме, могат да бъдат и повече. Тази плетка е универсална и за всички сезони. Прекрасно ще стои на зимен пуловер. Също така и на дълъг шал, защото опаковата страна също има много интересен вид. Идеална е и за памучни летни блузки. Горещо ви я препоръчвам. Сега ви пожелавам здраве, спокойствие и приятно плетене. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!